Кристиане, кое е характерно за играта на 19-годишния Пьотър Несторов? Най-характерното за неговата игра, че той на първо място е страшен боец. Той винаги се бори. Независимо в каква форма се намира, той се остава душата и сърцето на корта. Неговият бекхенд е много стабилен. Форхенд също. Той разполага с богат арсенал от удари. Води абсолютно всички удари, но така най-сервисът му така най-отличава с хубав сервис. Форхенда също. Може би му трябва малко повече хъс, малко повече спортна злоба и да бъде по-агресивен. Някои разигравания, които могат да приключат по-бързо, се разиграва повече време и се вкарва в малко излишни такива филми, така да се каже. На времето, когато Пьотър дори в нашия клуб, той първо е бил в Бургас, там са го насочили да дори при Кристиан Илиев в Черноморие Елит. Беше зимата, в декември месец беше доста студено, тогава в зала Черноморе, сега в зала Владислав, тогава още не беше ремонтирана, беше около 2-3 градуса. И го виждам това дете, как се съблече по къси панталонки, по къс ръкав и започна загрява. И аз му казах: Пьотър, загрей, стопли се, защото е 2-3 градуса и когато се стоплиш и загрееш, тогава може да се съблечеш. И няма да забравя никога той какво ми отговори. Бат Крис, за мен това не е студ. Аз съм московчанин. След което той отиде на училище, сутринта тренирахме, отиде на училище, втора смяна, след което си е загубил парите за рейс, за такси, нито се обадил на баща си, нито на мене, да го закараме, че си е загубил парите и сам от руско училище пеша, от един месец и половина е в България, непозната държава, непознат град, той пешачката 10-12 км се прибира вечерта до Свети Константин Елена. И аз още тогава усетих цялото същество и душа и сърце, че има нещо в това хубаво, симпатично дете. Когато някой млад тенисист започне да постига успех, е веднага следва сравнение с Григор Димитров. Така, Григор Димитров преди години беше част от вашия клуб, както сега е Пьотър. Виждаш ли нещо общо между двамата? Несравними величини не се сравняват, но ако направим така примерно сравнението, може да бъде следното. На европейско първенство до 14-16 години Григор преди години стана шампион на двете. Пьотър завоюва 2-5 места до 14-16 на сингъл на двойки. Григор спечели US Open, Пьотър игра на US Open миналата година за пето място спечели на сингъл и игра финал на двойки. Ако може да бъде това някаква база за сравнение и леко така зад него вървим, но разбира се, Григор Димитров е страхотен тенисист, защото той е по-голям на години и Пьотър е доста млад още за тези успехи, но надявам се, че Пьотър е тръгнал така по неговите стъпки. Но Григор, разбира се, е голяма звезда. Как Българска федерация по тенис реагира на успехите на състезателя от тенис клуб Черноморе? Тъжно ме да мога да го кажа, но за съжаление реакцията е почти никаква. Няма популяризиране, няма похвала. По никакъв начин това нещо не достига до другите хора. С едни високи успехи, ние сме в една малка държава, но мисля, че в тази държава, която живеем, ние мога да се похвалим с много сериозни успехи, които не се отразяват така, както трябва да бъдат отразени от Българска федерация по тенис. Защо? Според мен, защото Българска федерация по тенис не е онази работеща федерация, която беше преди години. С огромно съжаление, с болка, така го казвам. Председателят на тази федерация примерно казва, че няма добри треньори в България, което е обидно. Как да нямаме треньори? Имаме треньори, но нямаме условия. И председателят взима абсолютно всички решения се взимат от него. Всяко едно нещо минава през него. Няма пари, няма спонсорство. Ето ние, например, чакаме 7000 тая година за Пьотър Куца и още не сме ги получили, вече край на годината. Което е обидно. И което остана на федерацията. Което ме навежда на мисълта, че е вече време за смяна на ръководство на Българска федерация по тенис.